Здравейте и добре дошли! В днешното видео ще засегнем една фундаментална част от италианския език. Ако учите италиански, сегашно време е тази част, която няма как да подминете. На италиански тя се нарича презенте индикативо. Това е едно от първите неща, които трябва да усвоите, защото ще го използвате постоянно. Когато говорите за това какво правите сега, какво обичат, какви са вашите навици, във всяко едно изречение. И хубавата новина е, че за разлика от българския, италианският има доста логична, систематична структура, която веднъж, щом разберете, става много по-лесно. Предлагам на вашето внимание трите глаголни групи, трите спрежения, които завършват на аре, ере и ире. На първо място давам за пример личните местоимения, които съпровождат глагола, но те не са задължителни, тъй като всеки един глагол се спряга за съответното лице и число и има своето окончание. Първата група е парларе, завършващи глаголи на аре, и към корена на всяка група, след като премахнем окончанието аре, добавяме съответното окончание за лицето и числото. Io parlo, аз говоря, tu parli, ти говориш, lui parla, той говори. Noi parliamo, ние говорим, voi parlate, вие говорите, loro parlano, те говорят. Нека да го разясна, че в горната част на таблицата имаме даден инфинитива и във втора група той завършва на ере, както е ведере виждам. Отнемаме окончанието, което е ере, и към корена добавяме за съответното лице и число различно окончание. Окончанията са еднакви за всички правилни спрежения, за всички правилни глаголи. Io vedo, аз виждам, tu vedi, ти виждаш, lui vede, той вижда. Noi vediamo, ние виждаме, voi vedete, вие виждате, loro vedono. Който и да е глагол да вземете, правилен глагол от второ спрежение в сегашно време, примерно кредере вярвам, той ще има в същите окончания като тези, които виждате на завършващия на ере глагол. Отдебелявам само гласните, при които имаме разлика между първо и второ спрежение. Примерно при Луи, третия ред, имаме разлика между парла, завършващ на а глагол, и ведере, веде, завършващ на е. Разликата между първо и второ е, че първото а се превръща в е във второто спрежение. Нека обърнем внимание и на третата колона партире. Правилен глагол, партире, тръгвам, заминавам. Io parto, аз тръгвам, tu parti, ти тръгваш, lui parte, той тръгва. Noi partiamo, ние тръгваме, voi partite, вие тръгвате, loro partono, те тръгват. В трето лице, единствено число в италиански език, имаме три форми. Lui, lei, lei. Lui означава той, lei означава тя, а lei с главното означава четивата форма вие. И всичките се спрягат по един и същи начин. Parla, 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 vede, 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 parte, parte, parte. Първото упражнение, което съм приготвила за тази цел, са изречения, при които всяко едно започва с аз. Аз влизам в този клас, за да говоря с професора. Io entro in questa classe per parlare con il professore. В първото изречение инфинитива на глагола е entrare, влизам, и първата форма се спряга io entro. Следващото изречение е cantare. Cantare е инфинитива пея, io canto questa canzone a voce alta. Пея тази песен на висок глас. Io conto i fogli che sono in questa scatola. Броя листовете, които са в тази кутия. Инфинитив contare. Следващото изречение е telefonare. Io telefono a Luca per parlare del concerto del mio gruppo preferito. Обаждам се на Лука, за да говоря за концерта на любимата ми група.
Io coloro il mio libro di rosso e blu. Оцветявам книгата си в червено и синьо. Io controllo la mia macchina ogni giorno. Проверявам колата си всеки ден. Io preparo i documenti per l'esame all'università. Подготвям документите за изпита в университета. Io parlo bene francese perché studio da molto tempo. Говоря добре френски, защото уча от дълго време. Io parlo spagnolo con tutti. Говоря испански с всички. При второто упражнение, което съм подбрала за днешния урок, целта е да се спрегне глагола в съответното лице и число, а е даден и инфинитив. Io parlo con gli amici. Аз говоря с приятелите. Серджо cena al ristorante. Серджо вечеря в ресторанта. Noi ascoltiamo la musica. Ние слушаме музиката. Voi prendete l'aperitivo con gli amici. Вие взимате аперитив с приятели. Chiara e Francesca leggono libri storici. Chiara и Франческа четат исторически книги. Марко веде tanti film. Марко гледа много филми. Io dormo moltissimo. Аз спя много. Voi offrite un caffè agli amici. Вие предлагате кафе на приятелите. Ето, parti per le vacanze. А ти заминаваш ли за ваканцията? Джулия riceve tanti messaggi. Джулия получава много съобщения. Pietro e Luigi giocano a calcio. Pietro e Luigi играят на футбол. Alcuni soffrono se non possono lavorare. Някои страдат, ако не могат да работят. Следното упражнение ще го направим по-динамично и от падащото меню ще изберем за всяко едно от изреченията верния отговор. Io parlo italiano e inglese. Аз говоря италиански и английски. Tu parli con il tuo amico al telefono. Ти говориш с твоя приятел по телефона. Mario parla con il professore durante la lezione. Марио говори с професора по време на лекцията. Voi parlate delle vacanze fantastiche al mare. Вие говорите за фантастичната ваканция на морето. Loro parlano molto forte. Те говорят много високо или много силно. Noi parliamo con i loro genitori ogni sera. Ние говорим с техните родители всяка вечер. Io ballo con la musica preferita. Аз танцувам на любимата ми музика. Voi ballate al ritmo della canzone. Вие пеете в ритъма на песента. Noi balliamo con il suo partner alla festa. Ние танцуваме с нейния партньор на празника. Loro ballano durante le celebrazioni. Те танцуват по време на празниците. Tu balli con l'entusiasmo alla discoteca. Ти танцуваш с ентусиазъм в дискотеката. Loro ballano in coppia durante le lezioni di danza. Те танцуват по двойки по време на урокът по танци. Io preparo un caffè ogni mattina. Аз приготвям кафе всяка сутрин. Tu prepari pranzo per la tua famiglia. Ти приготвяш обяд за твоето семейство. Maria prepara la torta per il compleanno del suo amico. Мария приготвя торта за рождения ден на своя приятел. Noi prepariamo la cena insieme. Ние приготвяме вечерята заедно. Voi preparate i prodotti per la ricetta. Вие приготвяте продуктите за рецептата.
Loro preparano le borse per la vacanza. Те приготвят чантите за ваканцията. Il bambino colora i disegni con il pastelli. Детето оцветява рисунките с пастели. Ана colora con una penna sulla carta. Ана оцветява с една химикалка върху хартията. Mia madre colora un quadro con i colori a olio. Майка ми оцветява една картина с маслени бои. Maria e Pio colorano i libri da colorare insieme. Мария и Пио оцветяват книгите за оцветяване заедно. I fratelli colorano con i gessetti sul marciapiede. Братята оцветяват с тебешири върху тротуара. I genitori colorano le uova per le Pasqua. Родителите оцветяват яйцата за Великден. Laura studia la matematica per l'esame. Laura учи математика за изпита. I ragazzi studiano l'inglese ogni sera. Момчетата учат английски всяка вечер. Giuseppe studia medicina all'università. Giuseppe учи медицина в университета. Lia e Pietro studiano la storia dell'arte. Lina e Pietro учат история на изкуството. Io e lui studiamo la geografia per il test. Аз и той учим география за теста. Mia zia studia la chimica nel laboratorio. Леля ми учи химия в лабораторията. Parlare. Io parlo, tu parli, lui, lei parla. Noi parliamo, voi parlate, loro parlano. Entrare. Io entro, tu entri, lui, lei entra. Noi entriamo, voi entrate, loro entrano. Cantare. Io canto, tu canti, lui, lei canta. Noi cantiamo, voi cantate, loro cantano. Contare. Io conto, tu conti, lui, lei conta. Noi contiamo, voi contate, loro contano. Telefonare. Io telefono, tu telefoni, lui, lei telefona. Noi telefoniamo, voi telefonate, loro telefonano. Colorare. Io coloro, tu colori, lui, lei colora. Noi coloriamo, voi colorate, loro colorano. Controllare. Io controllo, tu controlli, lui, lei controlla. Noi controlliamo, voi controllate, loro controllano. Preparare. Io preparo, tu prepari, lui, lei prepara. Noi prepariamo, voi preparate, loro preparano. Ascoltare. Io ascolto, tu ascolti, lui, lei ascolta. Noi ascoltiamo, voi ascoltate, loro ascoltano. Lavorare. Io lavoro, tu lavori, lui, lei lavora. Noi lavoriamo, voi lavorate, loro lavorano. Giocare. Io gioco, tu giochi, lui, lei gioca. Noi giochiamo, voi giocate, loro giocano. Cenare. Io ceno, tu ceni, lui, lei cena. Noi ceniamo, voi cenate, loro cenano. Ballare. Io ballo, tu balli, lui, lei balla. Noi balliamo, voi ballate, loro ballano. Vedere. Io vedo, tu vedi, lui, lei vede. Noi vediamo, voi vedete, loro vedono. Credere. Io credo, tu credi, lui, lei crede. Noi crediamo, voi credete, loro credono. Prendere. Io prendo, tu prendi, lui, lei prende. Noi prendiamo, voi prendete, loro prendono.
Leggere. Io leggo, tu leggi, lui, lei legge. Noi leggiamo, voi leggete, loro leggono. Ricevere. Io ricevo, tu ricevi, lui, lei riceve. Noi riceviamo, voi ricevete, loro ricevono. Partire. Io parto, tu parti, lui, lei parte. Noi partiamo, voi partite, loro partono. Dormire. Io dormo, tu dormi, lui, lei dorme. Noi dormiamo, voi dormite, loro dormono. Offrire. Io offro, tu offri, lui, lei offre. Noi offriamo, voi offrite, loro offrono. Soffrire. Io soffro, tu soffri, lui, lei soffre. Noi soffriamo, voi soffrite, loro soffrono.